Книга Съди Израилеви, глава 1. След смъртта на Исуса, синовете Израилеви попитаха Господа, думайки, кой от нас първо ще тръгне против хананейци да воюва с тях? И Господ отговори, Юда ще тръгне, ето аз предавам земята в негови ръце. Юда пък каза на брата си Симеона, влез с мене в моето жребие и да воюваме с хананейци, и аз ще вляза с тебе в твоето жребие, и Симеон отиде с него. Тогава Юда потегли и предаде Господ хананейци и ферезейци в ръцете им, и те избиха от тях във Везек 10 000 души. Във Везек се срещнаха с Адони Везека, удариха се с него и разбиха хананейци и ферезейци. Адони Везек побягна, но те се спуснаха подир му, уловиха го и отсякоха палците на ръцете му и на нозете му. Тогава Адони Везек рече, 70 царе с отсечени палци на ръцете и нозете се събираха трохи под трапезата ми, както правех аз. Тъй ми и въздаде Бог, и доведоха го в Ерусалим, дето и умря. И воюваха юдените синове против Ерусалим, превзеха го и го поразиха с меч, и града предадоха на огън. След това юдените синове отидоха да воюват с хананейците, които живееха в планините, в южната земя и в низините. И потегли Юда против хананейците, които живееха в Хеврон, попреди Хеврон се наричаше Кирият Арба, и поразиха Шешая, Ахимана и Талмая от Енаконовия род. От тука потегли против жителите на Давирт, попреди Давир се наричаше Кирият Сефер. И рече Халев, който порази Кирият Сефер и го превземе, ще му дам дъщеря си Ахса за жена. Превзе го Готониил, син на Кеназа, по-малкия брат Халевов, и Халев му даде дъщеря си Ахса за жена. Когато тя да замине, Готониил я подучи да иска от баща си земя, и тя слезе от осела, Халев я попита какво искаш. Ахса му каза, дай ми благословия, ти ми даде южна земя, дай ми и водни извори. И даде и Халев по желанието и горните извори и долните извори. И синовете на кенееца Йотора, Мойсеев тъст, тръгнаха от града на палмите с юдините синове за юдината пустиня, която е на юг от Арат, и дойдоха и се заселиха между народа. И тръгна Юда с брата си Симеона и поразиха хананейците, които живееха в Цефат, предадоха града на заклятие и нарекоха този град Хорма. Юда превзе същото и Газа с пределите и Аскалон с пределите му, и Екрон с пределите му, и Азот с околностите му. Господ беше с Юда, и той завладя планината, но не можа да прогони жителите на долината, защото те имаха железни колесници. И на Халева предадоха Хеврон, както бе говорил Мойсей. И там получи той в наследство трите града на синовете Енакови и изгони оттам тримата Енакови синове. Но Вениаминовите синове не изгониха евусейците, които живееха в Ерусалим. Евусейци живеят със синовете на Вениамина в Ерусалим и до днес. И синовете Йосифови също тръгнаха против Ветил, и Господ беше с тях. И спряха се Йосифовите синове и обгледаха Ветил, а попреди градът се наричаше Луз. И стражарите видяха един човек, който идеше от града. Хванаха го и му казаха, покажи ни входа в града и ще ти сторим милост. Той им показа входа в града, и те поразиха града с меч, а той човек и всичките му роднини отпуснаха. Той човек отиде в земята на хетейците и съгради там град и го нарече с името Лус. Това е името му и до днес. И Манасия не изгони жителите на Бецан, който е Скитопол, и подчинените не му градове, жителите на Таанах и подчинените не му градове, жителите на Дор и подчинените не му градове, жителите на Ивлеам и подчинените не му градове, жителите на Мегидон и подчинените не му градове, тъй останаха хананейци да живеят в тая земя. Когато Израил се засели, направи хананейци свои поданици, Алла ги не изгони. И Ефрем не изгони живеещите в Газер хананейци, и хананейци живееха между тях в Газер и им плащаха данък. И Заволон не изгони жителите на Китрон, нито жителите на Нахлол, и хананейци живееха между тях и им плащаха данък. И Асир не изгони жителите на Ако, които му плащаха данък, ни жителите на Дор, и нито жителите на Сидон и Ахлав, на Ахзив, Хелва, Афек и Рехов. И Асир живееше между хананейци, жители на тая земя, понеже ги не изгони. И Нефталим не изгони жителите на Ветсамис, и жителите на Бетанат, и живееше между хананейците, жители на тая земя, а жителите на Бетсамис и на Бетанат бяха негови поданици. Аморейци стиснаха синовете Данови в планините, понеже не им даваха да слязат долината. И аморейци останаха да живеят в планината Херес, дето има мечки и лисици, в Аялон и Шалвим, но ръката на Йосифовите синове надви аморейци и те им станаха поданици. Пределите на аморейци се простираха от Бърдо Акравим и от села понататък.
Глава 2. Дойде ангел Господен от Галгал в Бохим и въветил и придума Израилев и им каза, тъй говори Господ, аз ви изведох от Египет и ви върнах в земята, за която се клех на отците ви, че ще ви я дам и казах, няма да наруша моя закон с вас довека, вие пък не влизате в съюз с жителите на тая земя, на боговете им не се кланяйте, идолите им струшете, жертвениците им съборете, но вие не послушахте гласа ми, защо сторихте това? Затова казвам, няма вече да преселвам тия люди, които исках да изгоня, няма да ги изгоня от вас, и те ще бъдат примка за вас, а боговете им ще бъдат мрежа за вас. Когато ангелът Господен каза тия думи през всички Израилеви синове, народа дигна голям писък и заплака, поради това и наричат онова място Бохим, сиреч плачещи. Там те принесоха жертва Господу. След като Иисус разпусна народа и синовете Израилеви заминаха, всеки от дома си и всеки своя дял, за да получи в наследство земя, народът служи Господу през всички дни на Исуса и през всички дни на старейшините, чийто живот се продължи след Иисуса, и които бяха видяли всички велики дела на Господа, каквито той стори на Израиля. Но когато умря Иисус, син на Винов, раб Господен на 110 години, и го погребаха в пределите на неговия дял в Тамнат Сарай, в Ефремовата планина на север от планината Гааш, и когато целият оне народ се прибра при отците си, и настана сред тях друг род, който не знаеше Господа и делата му, каквито бе правил на Израиля, тогава Израилевите синове почнаха да правят зло пред Господа и да служат на Вааловци. Оставиха Господа Бога на отците си, който ги бе извел из земята египетска, и се обърнаха към други богове, към боговете на околните тям народи, и почнаха да им се покланят и разгневиха Господа. Оставиха Господа и почнаха да служат на Ваала и на разни астарти. Тогава Господ се разгневи силно против израилтяните и ги предаде в ръцете на грабители, които ги ограбиха, и ги предаде в ръцете на околните тям врагове, и не можаха вече да устоят пред враговете си. Навред, където и да отидеха те, ръката Господня им беше на зло, както им бе говорил Господ и както им се бе клял Господ, и те бидоха много притеснени. Тогава Господ им издигаше съдии, които ги спасяваха от ръцете на техните грабители, но те не слушаха и съдиите, а блудстваха след други богове, и там се покланяха и гневяха Господа, скоро се отбиваха от пътя, по който отците им, покорявайки се на заповедите Господни, вървяха, те не правиха тъй. Когато Господ им издигаше съдии, сам Господ беше със съдията и ги спасяваше от враговете им през всички дни на съдията, защото Господ ги съжаляваше, като слушаше стенанията им от ония, които ги огнетяваха и потискаха. Но щом умреше съдията, те отново почваха да живеят по-лошо от бащите си, като отиваха след други богове, да им служат и да им се покланят. Не преставаха от делата си и не отстъпваха от лошия си път. Тогава Господ се разгневи силно против Израиля и каза, задето тоя народ престъпва завета ми, който поставих с отците им и не послуша гласа ми, и аз няма вече да изгонвам от тях нито един от народите, които остави Иисус, син на Винов на земята, когато умираше, за да изпитвам с тях Израиля, ще почнат ли да се държат у пътя Господен и да ходят по него, както се държаха отците им или не. И Господ остави тия народи и скоро ги не изгони и ги не предаде в ръцете на Иисуса. Глава 3. Ето народите, които Господ остави, за да изпитва с тях всички уния израилтяни, които не знаеха за всички ханаански войни, само за да знаят и да се учат на война сетнешните поколения на Израилевите синове, които попреди не са я знаели. Петима филистимски владелци, всички хананейци, сидонци и евейци, които живееха в планина Ливан, от планина Ваал Ермон до входа на Емат, те бяха оставени, за да бъдат чрез тях изпитвани израилтяните и да се узнае дали се покоряват на заповедите на Господа, които той бе заповядал на отците им чрез Моисея. И живееха Израилевите синове между хананейци, хетейци, аморейци, ферезейци, евейци, гергесейци и евусейци, и си взимаха дъщерите им за жени, и даваха дъщерите си на синовете им, и служиха на техните богове. И синовете Израилеви сториха зло пред очите на Господа, и забравиха своя Господ Бог, и служиха на разни вааловци и астарти. Тогава Господ се разгневи силно против Израиля и ги предаде в ръцете на Хусарсатема, месопотамски цар, и синовете Израилеви рубуваха на Хусарсатема 8 години. След това синовете Израилеви викнаха към Господа, и Господ издигна за синовете Израилеви спасител, който ги избави, Кеназовия син Готониил, по-малък брат Халевов. Върху него беше Дух Господен, и той беше съдия на Израиля.
Той излезе на война против Хутарсатема и Господ предаде в ръцете му месопотамския цар Хусарсатема и ръката му надвина Хусарсатема. И земята беше спокойна 40 години и умря Готониил, Кеназовият син. Синовете Израилеви почнаха пак да вършат зло пред очите на Господа и Господ даде сила на Моавския цар Еглона против израилтяните, задето те вършиха зло пред очите на Господа. Той събра при себе си всички амоници и амаликици, потегли и порази Израиля и завладяха града на палмите. И синовете Израилеви рубуваха на Моавския цар Еглона 18 години. Тогава синовете Израилеви викнаха към Господа, и Господ им издигна за спасител Аода, син на Гера, Еминеев син, който беше левичар. И синовете Израилеви пратиха по него дарове на Моавския цар Еглона. Аод си направи двоостър меч, дълъг един лакът, и го препаса под клашника си на дясното бедро. И дойде и поднесе даровете на Моавския цар Еглона, а Еглон беше човек твърде пълен. Когато Аод поднесе всички дарове и изпроводи людите, които донесоха даровете, сам се върна от изтоканите, що са в Галгал, и каза: «Царю, имам една тайна дума до тебе». Той рече по-тихо и излязоха всички, които стояха при него. Аод влезе при него, той седеше в прохладната горница, която си имаше отделно, и каза Аод: «Царю, имам до тебе дума Божия». Еглон стана от стола пред него. Когато той стана, Аод простря лявата си ръка и взе меч от дясното си бедро и го заби в корема му, тъй че след острието влезе и дръжката, и тластината закри острието, понеже Аод не извади меч от корема му, и той влезе в задните части. Аод излезе в преддверието, затвори подири си вратата на горницата и заключи. След като излезе, слугите на Еглона дойдоха и виждат: ето вратата на горницата заключени, и си рекоха: «Наверно, той е по нужда в прохладната стая». Чакаха доста дълго, но като видяха, че никой не отваря вратата на горницата, взеха ключи, отключиха и ето господарят им лежи на земята мъртъв. Докато се чудеха, Аод избяга и никой за него не мислеше, мина край изтоканите и се спаси в Сеират. А щом пристигна в земята Израилева, Аод затръби с тръба на Ефремова планина и слязоха с него синовете Израилеви от планината, и той вървеше пред тях и им каза: «Вървете подири ми, защото Господ Бог предаде враговете ви моавци във ваши ръце». И тръгнаха подири му, завзеха брода през Йордан към Моав и не пущаха никого да премине. Тогава избиха около 10 000 моавци, все здрави и силни, и никой не избяга. Тъй се усмириха в оня ден моавци пред Израиля, и земята беше спокойна 80 години, и Аод беше техен съдия до смъртта си. След него дойде Самегар, Анатов син, който изби 600 души филистимци с волски остен, и той също избави Израиля. Глава 4. Когато умря Аод, Израилевите синове почнаха пак да вършат зло пред очите на Господа, и Господ ги предаде в ръцете на хананския цар Иявина, който царуваше в Асор. Неговият началник беше Сисара, който живееше в Харошет Гоим. И викнаха Израилевите синове към Господа, защото Иявин имаше 900 железни колесници и жестоко притесняваше Израилевите синове през 20 години. В това време съдия над Израиля беше пророчица Девора, жена Лапидотова. Тя живееше под Деворина палма между Рама и Ветил в Ефремова планина и отиваха при нея там Израилевите синове да се съдят. Девора прати да повикат Авиноамовия син Варака от Кедес Нефталимов и му каза: «Господ Бог Израилев ти заповядва: иди възлез на планината Вор и вземи със себе си 10 000 души от Нефталимовите синове и от Заволоновите синове. Аз пък ще доведа при тебе, при поток Кисон, Явиновия военачалник Сисара и колесниците му и многолюдната ми войска и ще го предам в твои ръце». Враки каза: «Ако дойдеш с мене, ще отида, ако не дойдеш с мене, няма да отида, защото не знае деня, в който Господ ще прати ангела с мене». Тя му отговори: «Добре, ще дойда с тебе, само знай, че твоя не ще бъде славата в пътя, по който ще вървиш, защото в женска ръка ще предаде Господ Сисара». И Девора стана и тръгна с Варака за Кедес. Варак свика за волоновци и нефталимовци в Кедес, и подири му потеглиха 10 000 души, и Девора тръгна с него. Тогава кенеецът Евер се отдели от кенеците синове на Ховава, Моисеев сродник, и разтегна шатрата си при дъбравата в Цааним, близо до Кедес, и обадиха на Сисара, че Авиноамоновият син Варак е възлязал на планина Тавор.
Сисара събра всичките си колесници, 900 железни колесници и всичкия народ, който беше с него от Харошет Гоим при поток Кисон. И Девора каза на Варака: стани, понеже днес е денят, в който Господ ще предаде Сисара в ръцете ти, сам Господ ще тръгне пред тебе. И Варак слезе от планината Вор и подири му 10 000 души. Тогава Господ докара смущение Сисара и всичките му колесници и цялото му опълчение пред Вараковия меч, и Сисара слезе от колесницата си и побегна пеша. Варак подгони колесниците му и опълчението до Харошет Гоим, и цялото опълчение Сисарово падна от меч, да не остана ни един. А Сисара побегна пеша в шатрата на Иаил, жената на кенееца Хевера, защото между Асорския цар и Авина и дома на кенееца Хевера имаше мир. Тогава Иаил посрещна Сисара и му рече: влез, господарю мой, влез при мене, не бой се. Той влезе при нея в шатрата и тя го зави с покривката си. Сисара й каза: дай ми малко вода да пие, жаден съм. Тя развърза мех с мляко, даде му да пие и пак го зави. Сисара й каза: стой при входа на шатрата и ако някой дойде да те попита и ти каже: няма ли някого тук, ти кажи: няма. И Иаил, Хеверовата жена, взе един кол от шатрата, взе и чук в ръката си и отиде при него по лекичка, та заби кола в слепите му очи, тъй че влезе в земята, а той от умора спеше и издъхна. И ето Варак тичеше след Сисара, и Иаил го посрещна и му каза: влез, аз ще ти покажа човека, когато търсиш. Той влезе при нея, и ето Сисара лежи мъртъв и колът в слепите му очи. Тъй усмири Господ Бог в оня ден хананския цар и Авина пред синовете Израилеви. Ръката на синовете Израилеви се усилваше повече и повече над хананския цар и Авина, докле те най-сетне изтребиха хананския цар и Авина. Глава 5. В оня ден запя Девора и Варак син Авиноамов с тия думи: за Израиле отмъстено, народът показа усърдие, прославете Господа. Слушайте, царе, внимавайте, велможи, аз ще пея и свиря на Господа, на Господа Бога Израилов. Когато излизаше ти, Господи, от Сеир, когато идеше от планиното Едомско, земята се тресеше, небесата капеха и облаците вода проливаха. Планините се топяха от лицето на Господа, дори тоя Синай потрепери пред лицето на Господа Бога Израилев. В дните на Самегара, Анатов син, в дните на Иаил, пътищата пустееха, и които преди ходеха по правите пътеки, тогава ходеха по околните пътеки. Нямаше у Израиля жители в селата, нямаше, докле аз, Девора, не възстанах, докле не възстанах аз, майка на Израиля. Избраха нови богове, затова войната беше пред вратата. Видяли се с щити копии от 40 000 от Израиля? Сърцето ми е с вас, началници Израилеви, към ревнителите у народа, прославете Господа. Вие, които яздите на бели ослици, които седите на килими и ходите по пътя, пейте песен. Сред гласовете на уния, които събират стада при кладенци, там да се изпее хвала Господу, хвала на вождите Израилеви. Тогава народът Господен потегли към портите. Стани, стани, Деворо, стани, стани, та запей песен, стани, Варако, и води своите пленници, сине Авиноамов. Тогава на малцина от силните той почини народа: Господ мен почини храбрите. От Ефрема дойдоха уния, които бяха хванали корем в земята Амаликова, подир тебе Вениамин, сред народа ти, от Махира идеха началници, и от Заволона, боравещи с писарска тръст, и князете Исахарови из Девора, и Исахар също, като Варака, се спусна пеша в долината, в ровимоите племена голямо разногласие. Защо ми си седнал между кошарите и слушаш блеенето на стадата, в ровимовите племена голямо разногласие? Галаци живее спокойно отвъд Йордан. И защо Дан да се бои с корабите? Асир сиде на морския брак и спокойно си живее при своите пристанища. Заволон е народ обрекал душата си на смърт, а Нефталим на полските височини. Дойдоха царе, сбиха се тогава царете Ханаански в Танаах, приводите Мегидонски, ала ни къщи сребро не получиха. От небето се биеха се звездите от своите пътища с Сисара. Поток Кисон ги завлече, поток Кедомим, поток Кисон, тъпчи, душо моя, силата. Тогава се чупеха конски копита на коне от бягане, от бягането на ездачите им. Прокълнете Мерос, казва ангел Господен, прокълнете жителите му, задето не дойдоха на помощ Господу, на помощ Господу с храбрите. Да бъде благословена между жените Иаил, жената на кенееца Хевера, между жените в шатрите да бъде благословена. Той поиска вода, тя му мляко подаде, във велмошка чаша донесе най-доброто мляко. Лявата си ръка тя протегна към кола,
а дясната към чука работнишки. Удари си Сара, разби главата му, смаза и прониза слепите му очи. При нозете й се сгърчи, падна и се простря. При нозете й се сгърчи, падна, дето се сгърчи, там и падна поразен. През прозореца поглежда и вика Сисарова майка през решетката, защо не иде още конницата му, защо се бавят колелетата на колесницата му. Мъдрите нейни дворкини отговарят, и сама тя отговаря на думите си. Навярно, намерили са плячка и я делят по мома, по две моми на войник, получената в плячка пъстра дреха за Сисара, получената в плячка пъстра дреха, от две страни везана, снета от рамената на пленника. Тъй да погинат всички твои врагове, Господи, а ония, които го обичат, да бъдат като слънце, кога изгрява в всичката си сила. И спокойна беше земята през 40 години. Глава 6. Израилевите синове почнаха пак да вършат зло пред очите на Господа, и Господ ги предаде в ръцете на мадиамци за 7 години. Тежка беше ръката на мадиамци над Израиля, и израилевите синове поради мадиамци си правиха убежища в пещери и укрепления в планини. Колчем Израил посее, дойдат мадиамци и амаликитци и жителите от изтоки нападат на него, и стоят от тях на шатри, и изтребват земните плодове дори на Газа, и не оставят за прехрана Израилю ни овца, ни вол, ни осел, защото те идваха с добитъка си и с шатрите си, идваха в голямо множество като скакалци, те и камилите им брой нямаха, и ходеха по земята Израилева, за да я опустошават. И твърде обедня Израил от мадиамци, и викнаха синовете Израилеви към Господа. И когато синовете Израилеви викнаха към Господа против мадиамци, Господ изпрати пророк при Израилевите синове и им каза: «Тъй говори Господ Бог Израилев, аз ви изведох из Египет, изведох ви из дома на робството, избавих ви от ръката на египтяни и от ръката на всички ваши потисници, прогоних ги от вас и ви дадох земята им, и ви казах, аз съм Господ Бог ваш, не почитайте боговете на аморейци, в чиято земя живеете, ала вие не послушахте гласа ми». Тогава дойде ангел Господин и седна в Офра под дъба, който беше на Йоаса, потомък Авиазеров, син му Гедеон, млатеше жито в жлеба, за да се скрие от мадиамци. И яви му се ангел Господин и му рече: «С тебе е Господ, силни и мъжо!» Гедеон му отговори: «Господарю мой, ако Господ е с нас, защо ни постигна всичко това бедствие? И де са всичките му чудеса, за които си не разказвали нашите бащи, думайки, Господ ни изведи из Египет, сега Господ ни остави и ни предаде в ръцете на мадиамци». Господ го погледна и каза: «Иди, стая си сила и спаси Израиля от ръката на мадиамци, аз те пращам». Гедеон му отговори: «Господи, как ще се Израила? Ето и племето ми е най-бедно в коляното Манасиево, и аз съм най-малък в дома на баща си». Господ му рече: «Аз ще бъда с тебе, и ти ще поразиш мадиамци като едного човека». Гедеон му каза: «Ако съм придобил милост пред очите ти, дай ми личба, че ти говориш с мене. Не си оттуга и оттука, докле не дойда при тебе, не донеса дара си и ти го не предложа». Той каза: «Аз ще остана, докле се върнеш». Гедеон отиде и приготви козле и погача от ефа брашно, месото тури в кошница, сочивото наля в гърне, донесе при него под дъба и му предложи. И ангел Божий му каза: «Вземи месото и погачата и тури ги на тоя камък и излей сочивото». Той така и направи. Ангел Господен простря края на жезъла, който беше в ръката му, и се докосна до месото и погачата, и излезе огън от камъка, и изгори месото и погачата, и ангел Господен се скри от очите му. И видя Гедеон, че това беше ангел Господен, и рече Гедеон: «Горко ми, горко ми, владико Господи, защото видях лице с лице ангела Господен». Господ му рече: «Мир на тебе, не бой се, няма да умреш». И Гедеон съгради там жертвеник Господен и го нарече Йехова Шалом, сиреч Господ е мир. Той стои и до днес в Офра Авиазерова. През оная нощ Господ му каза: «Взими едно теле от бащиното си стадо и друго теле 7-годишно и разруши жертвеника Ваалов, който е у баща ти, отсечи и свещеното дърво, що е при него, и съгради както трябва жертвеник на твоя Господ Бог, който ти се яви на връхта е скала, да вземи второто теле и го принеси всесъжение върху цепениците от дървото, което ще отсечеш». Гедеон взе 10 души свои слуги и направи както му говори Господ, но понеже се боеше от домашните на баща си и от жителите градски да направи това денем, направи го нощем.
когато сутринта градските жители станаха, ето жертвеникът Ваалов разрушен, дървото при него отсечено и второто теле принесено в съсъждение върху новосъградения жертвеник. И си думаха един други му, кой направи това? Търсиха, разпитваха и казаха, Йоасовият син Гедеон е направил това. И градските жители казаха на Йоаса, изведи сина си, той трябва да умре, защото е разрушил Валовия жертвеник и отсякал дървото, що беше при него. Йоас каза на всички дошли при него, вие ли ще се застъпвате за Ваала? Вие ли ще го защитавате? Който се застъпи за него, ще бъде предаден на смърт. Още тая сутрин, ако той е Бог, нека сам се застъпи за себе си, задето Гедеон е разрушил жертвеника му. И почнаха да го наричат от този ден Йеровал, понеже Йоас бе казал, нека Ваал сам се разправи с него, задето е разрушил жертвеника му. Между това всички мадиамци и амаликци и жителите от изток се събраха наедно, преминаха реката и се разположиха на стан в долината Израелска. И дух Господен обзе Гедеона, той затръби с тръба и племето Авиезерово се събра да върви подире му. И изпрати пратеници по цялото коляно Манасиево, и то се озова да върви подире му. Тъй също изпрати пратеници до Асира, Заволона и Нефталима, и те дойдоха тям на среща. И Гедеон каза Богу, ако спасиш Израиля чрез моя ръка, както ти говори, то ето, ще простра тук на гумното едно руно. Ако има роса само на руното, а по цялата земя бъде сухо, ще знае, че ти чрез моя ръка ще спасиш Израиля, както говори. Те и стана. На зърната, като стана рано, взе да изцежда руното и изцеди роса от руното цяла чаша вода. И Гедеон каза Богу, не гневи ми се, ако пак кажа, и ако само още еднъж направя опит с руното, нека бъде сухо само на руното, а по цялата земя да има роса. Тъй направи Бог през оная нощ. Само на руното беше сухо, а по цялата земя имаше роса. Глава 7. Йеровал, сиреч Гедеон, стана сутринта, и целият народ, който беше с него, се разположиха на стан при извора Харот. Мадимският пък стан беше на север от него, при хълма Море в долината. И Господ рече Гедеону, с тебе има твърде много народ, не мога да предам мадиамци в ръцете им, за да не се възгордее Израил пред мен и каже, моята ръка ме спаси. Затова разгласи да чуе народът и кажи, който е страхлив и боязлив, нека се върне и си отиде назад от планина Галаад. И се върнаха 22 000 души, а 10 000 останаха. И рече Господ Гедеону, народът е все още много. Заведи ги при водата, там ще ти ги избера. За когото кажа да върви с тебе, нека върви с тебе, а за когото ти кажа не бива да върви с тебе, нека не върви. Той заведе народа при водата и рече Господ Гедеону, който лочи вода с езика си, както лочи куче, него туре на страна. Тъй също и всички уния, които коленичат, за да пият. И броят на тия, които лочеха с уста от ръка, беше 300 души, а целият останал народ коленичиха, за да пият вода. И рече Господ на Гедеона, с тия 300, които лочеха, ще ви спася и ще предам мадиамци в ръцете ви, а целият народ нека си иде всеки своето място. И те взеха за себе си храната от народа и тръбите им, и Гедеон разпусна всички израилтяни по шатрите и задържа при себе си 300-та души. Мадиамският стан пък беше долу от него в долината. През оная нощ Господ му каза, стани, слез в стана, предавам го в твое ръце. Ако пък се боиш да идеш сам, върви в стана с фура слугата си и ще чуеш какво говорят, и тогава ще си укрепи ръката ти и ще отидеш в стана. И слезе той и фура слугата му до самите въоръжени, които бяха в стана. А мадиамци и амаликитци и всички жители на изток се бяха разположили по долината в голямо множество, като скакълци. Камилите им бяха безброй, бяха много, като пясъка на морския бряг. Гедеон дойде, и ето един разказва сън други му и дума, сънувах, че кръгъл ечемичен хляб се търкаля по мадиамския стан, и като се претърколи до шатрата, удари у нея тъй, че тя падна свалия, и шатрата се разтури. Другият му отговори, това не е нищо друго, освен мечът на Гедеона, Йоасов син, израелтянин. Бог е предал в ръцете му мадиамци и целия стан. Като чу разказа съня и тълкуването му, Гедеон се поклони Господу, върна се в израилския стан и рече, ставайте, Господ предаде в ръцете ви
Мадиямския стан. И раздели 300 души на три чети и даде на всички им тръби и празни стомни и в стомните свещи. И им каза: гледайте мене и правете същото, ето ще се приближа при стана, и каквото правя аз, това правете и вие. Когато аз и тия, които са с мене, затръбим с тръба, тръбете и вие с вашите тръби около целия стан и викайте: меч, Господен и Гедеонов. И дойде Гедеон и 100 души с него до стана, в начало на средната стража, разбудиха стражарите, затръбиха стръбите и струшиха стомните, които бяха в ръцете им, и затръбиха всички три чети стръби, и струшиха стомните, и държаха в лява ръка свещите, а в дясна ръка тръбите, като тръбяха и викаха: меч, Господен и Гедеонов. И всеки стоеше на мястото си около стана, тогава в целия стан се разтичаха, развикаха и удариха на бяг. Докато 300 души тръбяха стръбите, Господ обърна меча на всеки го против другаря му по целия стан, и войската бега до Бещита при царя Ра, до пределите на Авелмехола, близо до Табата. Тогава израелтяните от коляното Нефталиимово, Асирово и от цялото коляно Манасиево бидоха свикани и се впуснаха подир мадиамци. А Гедеон изпрати пратеници по цялата планина Ефремова да кажат: излезте срещу мадиамци и завземете им бродовете през водите до Бетвара и Йордан. И свикани бяха всички ефремовци и завзеха бродовете през водите до Бетвара и Йордан. И уловиха двамата мадиамски князе Орива и Зива. Орива убиха в Цур Орива, а Зива в Екев Зива, и гониха мадиамци. Главите пък на Орива и Зива занесоха на Гедеона отвъд Йордан. Глава 8. И му казаха ефремовци: защо стори тъй, че не ни повика, когато отиваше да воюваш с мадиамци, и силно се караха с него? Гедеон им отговори: сторих ли нещо такова, каквото вие сега? Не са ли баберките на Ефрема по-добри от гроздобера на Авиезера? Във ваши ръце Бог предаде мадиамските князе Орива и Зива, и какво можех аз да сторя такова като вас? Тогава духът им спрямо него се уталожи, щом той им каза такива думи. И дойде Гедеон при Йордан, и го премина той и 300 души, които бяха с него. Те бяха уморени и гладни от гонидба на враговете, и каза той на жителите на Сокхот: дайте хляб на тия мъже, които са с мене, защото са гладни. Аз гоня мадиамските царе Завея и Салмана. Сокхотските началници казаха: нима ръката на Завея и Салмана е вече в твои ръце, та да даваме хляб на войската ти? Гедеон отговори: затова, кога Господ предаде Завея и Салмана в ръцете ми, аз ще разкъсвам тялото ви страни от пустинята и с бодили. Оттук отиде в Пенуел и каза същото на неговите жители, и пенуелските жители му отговориха, каквото отговориха жителите на Сокхот. Той каза и на пенуелските жители: кога се върна с миром, ще съборя тая кула. Азевей и Салман бяха в Каркора и опълчението им стяг до 15 000. Всичко, що бе останало от цялото опълчение на жителите от изток, а паднаха 120 000 души меченосци. Гедеон отиде при живеещите в шатри на изток от Нова и Йокбега и разби стана, когато стана стоеше безгрижно. Завей и Салман побегнаха. Той се спусна по дири им и улови двамата мадиамски царе Завея и Салмана и докара смущение целия стан. Тогава Гедеон, син на Йоаса, се върна от война от към висините на Херес и улови един момък от жителите сокхотски и го разпита, и той му написа имената на началниците и стареите сокхотски 77 души. След това дойде при жителите сокхотски и каза: ето, Завей и Салман, за които ми се присмяхте, думайки, нима ръката на Завей и Салмана е вече в твои ръце, та да даваме хляб на твоите изморени човеци. И взе тръне от пустинята и будили, па наказа с тях градските старе и жители на Сокхот, и събори пенуелската кула, и изби градските жители, и каза на Завей и Салмана: какви бяха уния, които убихте на Тавор? Те отговориха: бяха като тебе, всеки приличаше на царски син. Гедеон рече: те бяха мои братя, синове на майка ми, жив ми Господ, да бяхте ги оставили живи, не бих ви убил. И каза на Йетера, своя първороден син: стани, убий ги. Но момъкът не извади меча си, боеше се, понеже беше още млад. Тогава Завей и Салман казаха: стани сами ни порази, защото според човека е и силата му. И стана Гедеон и уби Завея и Салмана, и взе огърлията, що бяха по шиите на камилите им. И казаха израилтяните на Гедеона:
Владей ни ти и син ти и внук ти, понеже ти ни спаси от ръцете на мадиамци. Гедеон им отговори, ни аз ще ви владея, ни мой син ще ви владее, Господ да ви владее. Каза им още Гедеон, моли ви за едно, дайте ми всеки по обеца от плячката си, защото неприятелите, бидейки измаилтяни, имаха много златни обеци. Те казаха, ще дадем. И послаха една дреха и хвърлиха там всеки по обеца от плячката си. Златните обеци, които той изпроси, тежаха 1700 златни сикли, освен огърлията, копчетата и пурпуровите одежди, които бяха по мадиамските царе, и освен златните веришки, що бяха по шиите на камилите им. От това Гедеон направи ефот и го тури в своя град в Офра, и почнаха всички израелтяни блудно да ходят там подир ефода, който беше примка за Гедеона и за целия му дом. Тъй се усмириха мадиамци пред синовете Израилеви, и вече не вдигаха глава, и земята беше спокойна 40 години през дните на Гедеона. И отиде Яровал, Йоасов син, и живя в своя дом. Гедеон имаше 70 сина, произлязли от чреслата му, понеже имаше много жени. Също и наложницата, която живееше в Сихем, му роди син, и той му даде име Авимелех. И умря Гедеон, синът Йоасов, в дълбока старост, и биде погребан в гроба на баща си Йоаса в Офра Авиезерова. След като Гедеон умря, Израилевите синове пак почнаха да ходят блудно подир Вааловци и си поставиха за Бог Ваал Верита. И Израилевите синове си не спомниха за Господа своя Бог, който ги бе избавил от ръцете на всичките им околни врагове, и от дома на Яровала, сирич на Гедеона, не показаха благодарност за всички добрини, що бе той сторил на Израиля. Глава 9. Авимелех и Яровалов син отиде в Сихем при войките си, говори тям и на цялото племе на бащиния си баща и каза, внушете на всички сихемски жители, кое е по-добро за вас, да ви владеят всичките 70 синове Яровалови или да ви владее един, и спомнете си, че аз съм ваша кост и ваша плът. Войките му внушиха на жителите сихемски всички тия думи за него, и сърцето на тия жители се склони към Авимелеха, понеже си казваха, той е наш брат. И дадоха му 70 сикли сребро от дома на Ваал Верита, Авимелех нея за тях безделните изкиталци, които и тръгнаха подире му. И дойде в дома на баща си в Офра и уби братята си, 70-те Яровалови синове върху един камък. Остана само Йотам, най-малкият Яровалов син, защото се беше скрил. Тогава се събраха всички сихемски жители и целият дом на Мило, и отидоха да поставиха за цар Авимелеха при дъба, що е близко до Сихем. Като разказаха за това на Йотама, той отиде и застана на връх планина Гаризим, и като издигна гласа си, викаше и им говореше, «Чуйте ме, жители сихемски, и Бог ще ви чуе!» Едно време тръгнали маслините, дърветата, да си помажат цар, и казали на маслината, «Стани ни цар!» Маслината им казала, «Нима да оставят ластината си, с която чествам богове и човеци, и да тръгне да скитам по дърветата!» Тогава казали дърветата на смоковницата, «Дойди ти да ни станеш цар!» Смоковницата им казала, «Нима да оставя сладостта си и хубавия си плод и да тръгна да се скитам по дърветата?» И казали дърветата на лозата, «Дойди ти да ни станеш цар!» Лозата им казала, «Нима да оставя сока си, който весели богове и човеци, и да тръгна да се скитам по дърветата?» Най-сетне всички дървета казали на тръна, «Дойди ти да ни стани цар!» Трънът казал на дърветата, «Ако наистина ме турите за цар над себе си, то дойдете да си почините под сянката ми. Ако ли не, ще излезе огън от тръна и ще изгори кедрите ливански. И тъй вижте, поистина и по правда ли постъпихте, като турихте за цар Авимелеха, и добре ли постъпихте с Яровала и дома му, и съобразно с неговите добрини ли постъпихте? За вас се ви баща ми, не жалеше живота си и ви избави от ръцете на мадиамци, а вие сега възстанахте против дома на баща ми и убихте 70-те синове на баща ми върху един камък. И турихте за цар на жителите сихемски Авимелеха, сина на рубинята му, защото е ваш брат. Ако сте днес постъпили по истина и по правда с Яровал и с дома му, то да бъде върхови благословение и радвайте се на Авимелеха и той да се радва на вас. Ако ли не, нека излезе огън от Авимелеха и да изгори жителите сихемски и целия дом на Мило, и да излее огън от жителите сихемски и от дома на Мило, и да изгори Авимелеха. И побегна Йотам, избяга и отиде в Беер, и живя там скришно от брата си Авимелеха. Авимелех пък царува над Израиля 3 години.
И изпрати Бог зъл дух между Авимелех и жителите на Сихем, и почнаха жителите сихемски да се не покоряват на Авимелеха, да по този начин да се отмъсти за 70-те синове Иероваалови, и кръвта им да се обърне против брата им Авимелеха, който ги уби, и против жителите сихемски, които подкрепиха ръката му, за да избие братята си. Жителите сихемски туриха по планинските върхове против него засадници, които убираха всеки, който минаваше и кретях по пътя. Затова бе обадено на Авимелех. Сихем пристигна и Гаал, Еведов син, с братята си, и ходеха по Сихем, и жителите сихемски се ослониха на него. И излязоха на полето и бераха гроздето си, и тъпчеха го в жлебове, и ликуваха, и отиваха в дома на своя бог, ядяха и пиеха и проклинаха Авимелеха. Гаал, Еведов син, думаше: кой е Авимелех и що е Сихем, та да му служим? Не е ли той Йеровалов син и не е ли Зевул негов главен началник? Служете по-добре на потомците на Емора, баща Сихемов, и не му защо да служим. Ако някой дадеше тоя народ в ръцете ми, аз бих изгонил Авимелеха. И казано бе на Авимелеха: увеличи войската си и излизай. Зевул, началник на града, чу думите на Гаала и Ведов син и се силно разгневи. Той прати тайно пратеници при Авимелеха да му кажат: ето Гаал, Еведов син, и братята му дойдоха в Сихем и набунтуват града против тебе. Затова стани нощес, ти и народът, който се намира с тебе, и постави засада на полето, а сутринта по изгрев слънце стани рано и пристъпи към града, и когато той и народът, който е с него, изляза срещу тебе, тогава прави с тях, що ти ръка може. И Авимелех стана през нощта, и целият народ, който се намираше с него, и туриха в засада при Сихем 4 дружини. Сутринта Гаал, Еведов син, излезе и застана при градските порти, и стана Авимелех и народът, който бе с него, от засадата. Гаал, като видя народа, каза на Зевула: ето, народът се спуща от връх планината. А Зевул му каза: сянката на планините ти се струва човеци. Гаал пак говори и каза: ето, народът се спуща от височините, и една дружина иде от към дъба Меоним. И каза му Зевул: дети са устата, които казваха: кой е Авимелех, да му служим? Това е оня народ, който ти презираше, излизай сега и се бий с него. И тръгна Гаал пред жителите сихемски и се удари с Авимелеха. И Авимелех се спусна по дире му, а той побегна от него, и паднаха много убити до самите градски порти. И Авимелех остана в Арум, а Гаала и братята му Зевул изгони, за да не живеят в Сихем. На другия ден народът излезе в полето и обадиха за това на Авимелеха. Той взе народа си и го раздели на три дружини и ги тури в засада на полето, и като видя, че народът излезе от града, въстана против тях и ги изби. Докле Авимелех и дружините, които бяха с него, пристъпиха и застанаха при градските порти, другите две дружини нападнаха на всички, които бяха на полето, и ги избиха. И Авимелех се сражава с града целия оня ден, превзе града, изби народа, който беше в него, разруши града и го посея със сол. Като чуха това, всички, които бяха в кулата сихемска, отидоха в кулата на капището на Ваал Верита. Обадиха на Авимелеха, че там се събрали всички, които бяха в кулата сихемска. Тогава Авимелех отиде на планина Селмон, той и целият народ, който беше с него, и взе Авимелех брат би със себе си, насече вейки от дърветата, тури ги на плещите си и каза на народа, който бе с него: вие видяхте какво правих, скоро правете и вие същото, което и аз. И всеки от целия народ насече вейки, тръгнаха след Авимелеха, натрупаха ги при кулата и изгориха с тях кулата с огън, и умраха всички, които бяха в кулата сихемска, около 1000 мъже и жени. После Авимелех отиде в Тевец и обсъди го и го превзе. Сред града имаше яка кула, там побегнаха всички мъже и жени и всички градски жители, затвориха се и се качиха върху покрива на кулата. Авимелех дойде до кулата, заобиколия, и се приближи до вратата на кулата, за да изгори с огън. Тогава една жена хвърли къс от воденичен камък върху главата на Авимелеха и му разби черепа. Авимелех веднага повика слугата, оръженосеца си, и му каза: извади меча си и му умъртви, за да не се каже за мен, жена го уби. И слугата му го прободе, и той умря. Израилтяните, като видяха, че Авимелех умря, отидоха всеки в мястото си. Тъй въздаде Бог на Авимелеха за злодеянието, което той направи на баща си, като уби 70-те си братя. И всички злодеяния на сихемските жители Бог обърна срещу главите им и ги постигна клетвата на Йотама, Йеровалов син.
Глава 10. След Авимелеха издигна се да избави Израиля Тола, син на Туя, син Додов от Исахарово коляно. Той живееше в Шамир на Ефремова планина. Той беше съдя над Израиля 23 години и умря и беде погребан в Шамир. След него се издигна Яир от Галаад, който беше съдя над Израиля 22 години. Той имаше 32 сина, които яздеха на 32 ослета, и те имаха 32 града, които и до днес се наричат Яирови селища, що са в Галаадската земя. И умря Яир и беде погребан в Камон. Израилевите синове продължаваха да правят зло пред очите на Господа и служиха на разни вааловци и астарти, и на боговете арамейски, и на боговете сидонски, и на боговете моавски, и на боговете амонитски, и на боговете филистимски, а Господа оставиха и му не служиха. И разпали се гневът на Господа против Израиля, и той го предаде в ръцете на филистимци и в ръцете на амонитци. От тогава те притесняваха и мъчеха Израилевите синове 18 години наред, всички Израилеви синове отвъд Йордана в Аморейската земя, която е в Галаад. Най-сетне амонитци преминаха Йордан, за да воюват с Юда и Вениамина и с дома Ефремов, и синовете Израилеви бяха много притеснени. И викнаха синовете Израилеви към Господа и казаха: «Съгрешихме пред Тебе, защото оставихме нашия Бог и служихме на вааловци». И Господ рече на Израилевите синове: «Не огнетяваха ли ви египтяни, и аморейци, и амонитци, и филистимци, сидонци, амаликитци и моавци, и когато викнахте към мене, не избавих ли ви от ръцете им, а вие ме оставихте и почнахте да служите на други богове, затова няма вече да ви избавям. Идете, викайте към боговете, които сте избрали, нека те ви избавят в това силно за вас време». Тогава синовете Израилеви рекоха Господу: «Съгрешихме, първи с нас всичко, що ти угодно, само ни избави сега». И отхвърлиха от себе си чуждите богове и почнаха да служат само на Господа и не изтърпят душата му страданията Израилеви. Амонитци се събраха и разположиха стан в Галаад, събраха се също тъй Израилевите синове и разположиха стан в Масифа. Народът и началниците галаадски си казах един други му: «Който почне война против амонитци, той ще бъде началник на всички галаадски жители». Глава 11. Галаадецът Ефтай беше човек храбър. Той беше син на блудница. Ефтай бе роден в Галаада. И жената на Галаада му роди и синове. Когато пораснаха синовете на жената, те изпъдиха Ефтая, като му казаха: «Ти не си наследник на бащиния ни дом, защото си син на друга жена». Тогава Ефтай побегна от братята си и живя в земя Тов. И при Ефтая се събраха безделници и ходиха с него. След няколко дни амонитци излязоха на война против Израиля. Във време на войната на амонитци с израилтяните дойдоха галаадските старейшини да вземат Ефтая от земя Тов. И казаха на Ефтая: «Дойди, стани ни воеводи и ще се бием с амонитци». Ефтай рече на галаадските старейшини: «Нали ме намразихте и изпъдихте из бащиния ми дом? Защо сте дошли при мене сега, когато сте в беда?» Галаадските старейшини отговориха на Ефтая: «Затова дойдохме сега при тебе, за да дойдеш с нас и да се биеш с амонитци и да бъдеш у нас началник на всички жители галаадски». И Ефтай рече на галаадските старейшини: «Ако ме върнете, за да се бие с амонитци и Господ ми ги предаде, ще остана ли у вас началник?» Галаадският старейшин отговори на Ефтая: «Господ да бъде свидетел между нас, че ще сторим според думата ти». След това Ефтай отиде с галаадските старейшини и народът го постави за свой началник и воевода, и Ефтай изрече в Масифа всички свои думи пред лицето на Господа. Ефтай изпрати пратеници при амонитския цар да кажат: «Какво искаш от мене, да си дошъл при мене да воюваш в земята ми?» Амонитският цар казал на Ефтаевите пратеници: «Когато Израил идеше от Египет, завзе земята ми от Арнон до Явок и Йордан. Затова върни ми я с миру ми, аз ще отстъпя». И върнаха се пратениците при Ефтая. Ефтай още веднъж изпрати пратеници при амонитския цар да му кажат: «Тъй говори Ефтай, Израил не е завзимал земята моавска и земята амонитска, защото когато идеше из Египет, Израил отиде в пустинята при Червено море и дойде в Кадес. Оттам Израил прати пратеници при едомския цар да кажат: „Позволи ми да минем през земята ти“, но едомският цар не склони.
Кипри Муавския цар праща, но и той се не съгласи. Затова Израил остана в Кадес и тръгна през пустинята, заобиколи земята Едомска и земята Муавска и дойде до източната граница на Муавската земя и се разположи на стан отвъд Арнон, но не влиза в пределите Муавски, понеже Арнон е граница на Муав. Изпрати Израил пратеници при Сихона, цар Аморейски, цар Есевонски, комуто Израил каза: «Позволи ни да минем през твоята земя за нашето място». Но Сихон се не съгласи да пропусне Израиля през пределите си и събра Сихон целия си народ, разположи се на стан в Ияц и се удари с Израиля. И Господ Бог Израилев предаде Сихона и целия му народ в ръцете на Израиля, и той ги изби и завладя Израил цялата земя на Аморея, който живееше в оная земя. И те завладяха всички предели на Аморея от Арнон до Явок и от пустинята до Йордан. И тъй Господ Бог Израилев прогони Аморея пред народа си Израиля, а ти искаш да я завладееш. Не владееш ли ти това, което ти е дал Хамос, твоят Бог? И ние владеем всичко онова, което ни е дал за наследие Господ Бог наш. Нима ти си по-добър от Валака, Сепфоров, син цар Муавски? Карал ли се той с Израиля или воювал ли е с тях? Израил живее вече 300 години в Есевон и в подчинените му градове в Ароер и в подчинените му градове и във всички градове, които са близо до Арнон. Защо през това време не ги отнехте? Аз не съм виновен пред тебе и ти ми прави зло, като си излязал на война против мене. Господ съдия да бъде съдия между синовете Израилеви и амоници. Но амонитският цар не послуша думите на Ефтая, които той прати до него. И върху Ефтая беше дух Господен, и той премина Галат и Манасия, премина Масифа Галатска и от Масифа Галатска отиде при амоници, и даде Ефтай оброк на Господа, като каза: «Ако предадеш амоници в ръцете ми, то като се върна с мир от амоници, каквото излезе насрещне ми от вратата на дома ми, ще бъде за Господа и ще го принеса все съжение». И отиде Ефтай при амоници, за да се срази с тях, и Господ ги предаде в ръцете му, и им нанесе твърде голямо поражение от Ароер до Минит, 20 града и до Авел Карамим, и се смириха амоници пред синовете Израилеви. И дойде Ефтай в Масифа, в дома си, и ето дъщеря му излиза насрещна му с тимпани и хора. Тя му беше едничка, той нямаше още ни син, ни дъщеря. Щом я видя, разкъса дрехата си и каза: «Ах, дъще моя, ти ме съсипа, и ти си между уния, които нарушиха покоя ми. Аз отворих за тебе устата си пред Господа и не мога да се отрека». Тя му каза: «Татко, ти си отворил устата си пред Господа, прави с мене това, което са произнесли устата ти, щом като Господ е отмъстил чрез тебе на твоите врагове амоници». И каза на баща си: «Направи ми само ето що, пусни ме за 2 месеца, аз ще отида, ще се възкача на планините и ще оплача моминството си с моите дружки». Той каза: «Иди», и я пусна за 2 месеца, тя отиде с дружките си и оплаква моминството си в планините. След 2 месеца тя се върна при баща си, и той извърши над нея оброка си, що даде, и тя не позна мъж. И стана обичай у Израиля, защото всяка година дъщерите Израилеви да отиват и оплакват дъщерята на Галадеца Ефтая 4 дена всяка година. Глава 12. Ефремци се събраха, дойдоха в Севина и казаха на Ефтая: «Защо ти ходи да воюваш с амоници, а нас не повика със себе си? Ние ще изгорим с огън дома ти заедно с тебе». Ефтай им каза: «Аз и народът ми имахме с амоници силна свада. Аз ви виках, но вие не ме избавихте от ръцете им. Като видях, че вие няма да ми избавите, изложих живота си на опасност и отидох против амоници, и Господ ги предаде в ръцете ми. Защо сте дошли сега да воювате с мене?» Тогава Ефтай събра всички галатски жители и се удари с ефремци, и жителите галатски избиха ефремци, думайки: «Вие сте бежанци Ефремови, а Галат е посред Ефрема и посред Манасия». И галатци завзеха брода през Йордан от ефремци, и когато някой от оцелялите ефремци кажеше: «Позволете ми да премина», жителите галатски му казваха: «Не си ли ти ефремец?» Той казваше: «Не». Те му казваха: «Речи Шиболет», а той казваше «Сиболет», и не можеше иначе да изговори. Тогава те го взимаха и заколваха при брода през Йордан. И в това време от ефремци паднаха 42 000.
Ефтай беше съдия над Израиля 6 години и умря галалецът Ефтай и биде погребан в един от галалските градове. След него беше съдия над Израиля Есевон от Витлеем. Той имаше 30 сина и 30 дъщери отпусна из дома омъжени, а 30 дъщери взе отвън за синовете си и беше съдия над Израиля 7 години. Есевон умря и биде погребан в Витлеем. След него беше съдия над Израиля Заволоницът Елон и съди Израиля 10 години. И умря Заволоницът Елон и биде погребан в Айалон в Заволоновата земя. След него беше съдия над Израиля Авдон, син на пиратонеца Хилела. Той имаше 40 сина и 30 внука, които яздиха на 70 ослета. Той съди Израиля 8 години. И умря Авдон, син на пиратонеца Хилела, и биде погребан в Пиратон, земята Ефремова, в планината Амаликова. Глава 13. Израилевите синове продължаваха да правят зло пред очите на Господа, и Господ ги предаде в ръцете на филистимци за през 40 години. В това време имаше един човек от Цора, от Дановото племе, на име Маной. Жена му беше безплодна и не раждаше. И ангел Господен се яви на жената и рече: «Ето ти си безплодна и не раждаш, но ще заченеш и ще родиш син. Затова пази се, не пий вино и сикер и не яш нищо нечисто, защото ето, ще заченеш и ще родиш син. И браснач няма да се докосне до главата му, понеже от самата майчина отроба, тоя младенец ще бъде назорей Божий и ще почне да избавя Израиля от филистимски ръце». Жената дойде и каза на мъжа си: «Човек Божий идва при мене, който имаше вид на ангел Божий, вид твърде почтен. Аз го не попитах отде и той ми не каза името си. Той ми каза: „Ето ще заченеш и ще родиш син. Затова не пий вино и сикер и не яш нищо нечисто, понеже младенецът от самата майчина отроба до смъртта си ще бъде назорей Божий“. Маной се помоли Господу и каза: „Господи, нека дойде пак при нас човекът Божий, когато си пращал, и ни научи какво да правим планереца, който ще се роди“. Бог чу гласа на Маной и ангел Божий пак дойде при жената, когато тя беше на полето, и Маной мъжът и не беше с нея. Жената тоз час се затече и обади на мъжа си и му каза: „Ето, яви ми се човекът, който преди идва при мене“. Маной стана и тръгна с жена си, и дойде при оне човек и му каза: „Ти ли си човекът, който си говорил с тая жена“? Ангелът каза: „Аз“. И рече Маной: „И тъй, ако се изпълни думата ти, как да постъпваме с тоя младенец и какво да правим с него?“ Ангел Господен каза на Маноя: „Нека той се пази от всичко, за което говорих на жената. Нека не яде нищо, което лозата ражда, нека не пие вино и сикер, да не яде нищо нечисто и да пази всичко, каквото и заповядах“. И Маной рече на ангела Господен: „Позволи да те задържа, доклет изготвим козле“. Ангел Господен каза на Маноя: „Макар и да ме задържиш, аз няма да ям твоя хляб. Ако ли пък искаш да извършиш всесъжение Господу, пренеси го“. Маной не знаеше, че това е ангел Господен. Маной попита ангела Господен: „Как ти е името, за да те прославям, кога си изпълни думата ти“? Ангел Господен му отговори: „Защо питаш за името ми? То е чудно“. И взе Маной козлето и хлебния принос и принесе ги Господу върху камък. И той стори чудо, което видяха Маной и жена му. Когато пламъкът почна да се издига от жертвеника към небето, ангел Господен се издигна в жертвения пламък. Като видяха това, Маной и жена му паднаха ниткум на земята. И ангел Господен стана невидим за Маной и жена му. Тогава Маной узна, че това беше ангел Господен. И рече Маной на жена си: „Без друго ще умрем, понеже видяхме Бога“. Жена му каза: „Ако Господ искаше да ни умъртви, не би приял от ръцете ни всесъжение и хлебен принос, и не би ни показал всичко онова, и сега не би ни открил това“. И жената роди син и го нарече с име Самсон. И младенецът растеше, и Господ го благославеше. И Дух Господен почна да действа в него в Дановия стан между Цора и Естаол. Глава 14. Отиде Самсон в Тимната и видя в Тимната жена от филистимските дъщери, и тя му се понрави. Той отиде и обади на баща си и на майка си и каза: „Видях в Тимната жена от филистимските дъщери, вземете ми я за жена“. Баща му и майка му казаха: „Нима няма жени между дъщерите на братята ти и в целия ми народ, че отиваш да вземаш жена от необразените филистимци“. А Самсон отговори на баща си: „Не я ми вземи, понеже тя ми се понрави“. Баща му и майка му не знаеха, че това е от Господа.
и че той търси случай да отмъсти на филистимци. В това време филистимци владееха над Израиля. И отиде Самсон с баща си и майка си в Тимната, и когато се приближиха до тимнатските лозя, ето един млад лъв, рикайки, иде насреща му. И Дух Господен слезе върху му, и той разкъса лъва като яре, а в ръката му нямаше нищо, и не каза на баща си и на майка си какво бе направил. И дойде и поговори с жената, и тя се понрави на Самсона. Подир няколко дена той пак отиде, за да я вземе със себе си и си удоби да погледне лъвовия труп. И ето рой пчели в лъвовия труп и мед. Той взе от меда в ръцете си, тръгна и яде из пътя. И когато дойде при баща си и майка си, даде и тям, и те ядоха, ала им не каза, че е взел този мед от лъвовия труп. Дойде и баща му при жената, и там Самсон даде 7-дневна гощавка, както обикновено правят младоженците. И щом го видяха там, избраха 30 брашни другари, които да бъдат при него, и каза им Самсон: «Ще ви задам една гатанка. Ако я отгатнете през 7-те дена на гощавката и отгатнете верно, ще ви дам 30 синдона, сиреч риза от тънко платно, и 30 премени. Ако ли пък не можете ми отгатна, дайте ми вие 30 синдона и 30 премени». Те му казаха: «Задай гатанката си, ще послушаме». И им каза: «И с ядача излезе ядиво, и с силния излезе сладко». И 3 дни не можаха да отгатнат гатанката. На 7-я ден те казаха на Самсоновата жена: «Придуми мъжа си да ни отгатне гатанката, инак ще изгорим с огън тебе и бащиния ти дом. Нима ни поканихте, за да ни уберете?» И плака пред Самсона жена му, думайки: «Ти ме мразиш и не ме обичаш. Ти зададе гатанка на синовете на моя народ, а мен я не отгатваш». Той каза: «На баща си и на майка си я не отгатнах, та на тебе ли ще отгатна?» И плака тя пред него 7 дена, докле трая гощавката им. Най-сетне на 7-я ден той я отгатна, понеже тя усилено го молеше. А тя отгатна гатанката на синовете на своя народ. И на 7-я ден преди залез слънце казаха му гражданите: «Що е по-сладко от мед и що е по-силно от лъв?» Той им каза: «Да не бяхте орали с моята телица, не бихте отгатнали гатанката ми». И Дух Господен слезе върху него, и той отиде в Аскалон, дето уби 30 души, смъкна от тях дрехите и даде премените им на уния, които бяха отгатнали гатанката. А жената на Самсона се омъжи за сватбения му другар, който му беше приятел. Глава 15. Подир няколко дена по пшеничена жетва дойде Самсон да се повиди с жена си, като донесе със себе си едно яре, и когато каза: «Ще вляза при жена си в спалнята», баща й му не даде да влезе. И каза баща й: «Аз помислих, че ти си я намразил, и я дадох на приятеля ти. Ето, по-малката сестра е по-хубава от нея, нека тя бъде твоя вместо нея». Но Самсон ни рече: «Сега ще бъда прав пред филистимци, ако им сторя зло». И отиде Самсон и налови 300 лисици, и като взе свещи, свърза опашка с опашка и привърза по свещ между две опашки, запали свещите и пусна лисиците в посевите филистимски, та изгори и кръстци, и непожънато жито, и лозя, и маслинини градини. И думаха филистимци: «Кой направи това?» И казаха: «Самсон, зетят на Тимнатеца, понеже той отнял жена му и я дал на другаря му». Тогава филистимци отидоха и изгориха с огън нея и дома на баща й. Самсон им каза: «Макар и да направихте това, аз ще си отмъстя на вас самите и само тогава ще си успокоя». И той им пречупи пищалите и бедрата и отиде да заседна в пролома на скала Етам. И отидоха филистимци, разположиха стан в Юдея и се простряха дори до Лехи. И жителите на Юдея попитаха: «Защо сте излезли против нас?» Те отговориха: «Дойдохме да вържем Самсона, за да постъпим с него тъй, както той постъпи с нас». И 3000 души юдеи отидоха при пролома на скала Етам и казаха на Самсона: «Нима не знаеш, че филистимци владеят над нас? Какво ни докара?» Той им отговори: «Както те постъпиха с мене, тъй и аз постъпих с тях». И му казаха: «Дойдохме да те свържем, за да те предадем в ръцете на филистимци». А Самсон им каза: «Закълнете ми се, че няма да ме убиете». Те му отговориха: «Не, ние само ще те вържем и ще те предадем в ръцете им, но колкото за убиване, няма да те убием». И го свързаха с 2 нови въжета и го подкараха от пролома. Когато приближиха до Лехи, филистимци го посрещнаха с вик. И Дух Господен слезе върху него, и въжата на ръцете му станаха като прегорял лен, и връзките му паднаха от ръцете му. Па намери прясна ослина челюст, протегна ръка в зея и уби с нея 1000 души. И рече Самсон: «С ослина челюст убих тълпа,
Две тълпи, с ослина челюст убих 1000 души. Като каза това, хвърли челюста от ръката си и нарече това място Рамат Лихи, сиреч хвърли на челюст. И усети силна жажда, викна към Господа и каза, ти извърши с ръката на твоя раб това велико избавление, а сега умирам от жажда и ще падна в ръцете на необрязаните. И отвори Бог яма в Лехи и потече от нея вода. Той се напи, духът му се върна и той оживя. Затова бе наречено това място извор на молещия се, който е в Лехи и до днес. И той беше съдия над Израиля в дните на филистинци 20 години. Глава 16. Веднъж Самсон дойде в Газа, там видя една блудница и влезе при нея. Обадиха на жителите на Газа, Самсон дойде тук, и обикаляха, причакваха го цяла нощ при градските порти, и се спотаяваха цяла нощ, думайки, до сънване ще чакаме и ще го убием. А Самсон спа до сред нощ, посред нощ стана, сграбчи вратите на градските порти с двата споница, подигна ги заедно с заворите, тури ги на плещите си и ги занесе на връх планината, която е на пътя за Хеврон, и ги сложи там. След това той обикна една жена, която живееше в долина Сорек, името й беше Далила. Дойдоха при нея филистимските владелци и казаха, придумай го и узнай в какво му е голямата сила и как да го надвием, за да го вържим и да го усмирим, ние пък ще те дадем за това всеки по 1100 сикли сребро. Тогава Далила попита Самсона, кажи ми в какво ти е голямата сила и с какво биха те вързали, за да те усмирят. Самсон й отговори, ако ме вържат със 7 сурови тетиви, още не изсъхнали, аз ще стана безсилен и ще бъда като другите човеци. И донесоха и филистимските владелци 7 сурови тетиви, още не изсъхнали, и тя го върза с тях. В това време един седеше скрит в спалнята й, и тя каза, Самсоне, филистимци идат върху ти. Той разкъса тетивите, както разкъсват кълчищен конец, кога го пригори огън, и не се узна силата му. И Далила каза на Самсона, ето ти ми измами, и ми каза лъжа, кажи ми сега с какво може да те вържат. Той отговори, ако ме вържат с нови въжа, които не са били в работа, аз ще стана безсилен и ще бъда като другите човеци. Далила взе нови въжа, върза го и му каза, Самсоне, филистинци идат върху ти. В това време един седеше скрит в спалнята и той ги скъса от ръцете си като конци. И Далила каза на Самсона, ти все ме мамиш и ми говориш лъжа. Кажи ми, с какво може да те свържат? Той отговори, ако втъчеш 7 плетеници на главата ми в тъканта и ги заковеш с гвозди към кросното, аз ще бъда безсилен като другите човеци. И Далила го приспа на коленете си, и когато той заспа, Далила взе 7 плетеници на главата му, закова ги в кросното и му рече, филистинци идат върху ти, Самсоне. Той се събуди от съня си и измъкна кросното заедно с тъканта, и не се узна силата му. И Далила му каза, защо думаш обичам те, а сърцето ти не е с мене. Ето измами ме 3 пъти и не ми каза в какво ти е голямата сила. И понеже тя го отекчаваше с думите си всеки ден и го мъчеше, душата му се натъжи до смърт. И той откри цялото си сърце, като и каза, бръснач не се е докосвал до главата ми, защото аз съм Назорей Божий, от майчината си отроба. Ако ме остриже някой, ще ме напусне силата ми, аз ще ослабна и ще бъда като другите човеци. Далила, като видя, че той откри цялото си сърце, изпрати и повика филистимските владелци, като им каза, дойдете сега, той ми откри цялото си сърце. И дойдоха при нея филистимските владелци и донесоха сребро в ръцете си. И Далила го приспа на коленете си, па повика един човек, да му заповяда, да остриже 7 плетеници на главата му, и почна той да отслабва, и силата му го напусна. Тя каза, филистимци идат върху ти, Самсоне. Той се събуди от съня си и каза, ще отида, както и попреди, и ще се освободя, ала не знаеше, че Господ отстъпи от него. Филистинци го хванаха и му извадиха очите, доведоха го в Газа и го обковаха с 2 медни вериги, и той мелеше в затвора. Между това космите на главата му, както бяха остригани, почнаха да растат. Филистимските владелци се събраха, за да принесат голяма жертва на Дагона, своя бог, и да се повеселят, и казаха, нашият бог предаде в ръцете ни врага ни Самсона. Също и народът, като видя, прославяше своя бог, думайки, нашият бог предаде в ръцете ни врага ни и опустошителя на нашата земя, който изби много от нас. И когато се развесели сърцето им, казаха, повикайте Самсона от затвора, нека ни повесели. И повикаха Самсона от затвора, и той ги веселеше,
и му удряха плесници и го туриха между стълбовете. И Самсон каза на момчето, което го водеше за ръка: «Заведи ми да напипам стълбовете, на които се крепи домът, и да се облегна на тях». Момчето те и направи. А домът беше пълен с мъже и жени. Там бяха всички филистимски владелци и на покрив имаше до 3000 мъже и жени, които гледаха на веселящия ги Самсон. Викна Самсон към Господа и рече: «Господи Боже, спомни си за мен и ме подкрепи само сега, о Боже, за да си отмъстя изведнъж на филистимци за двете си очи». И измести Самсон от мястото двата средни стълба, на които се крепеше домът, като наблегна на тях, на единия с дясната си ръка, на другия с лявата. И Самсон рече: «Умри, душо моя, с филистимци», и наблегна с всичка сила, и домът рухна върху владелците и върху целия народ, който беше с него, и умрелите, които Самсон умъртви при смъртта си, бяха повече, отколкото той беше умъртвил през живота си. И дойдоха братята му и целият му бащин дом, взеха го, поотидоха и го погребаха между Цора и Естаол, в гроба на баща му Маноя. Той беше съдия над Израил 20 години. След Самсона издигна се Емегар, Енанов син, и изби от другоплемениците 600 души, освен добитъка, и той избави Израиля. Глава 17. Имаше един човек от Ефремова планина на име Миха. Той каза на майка си: 1100 сикли сребро, които ти бяха откраднати и за които ти изрече пред мене проклятие, това сребро е у мене, аз го взех. Майка му каза: «Благословен да бъде син ми пред Господа». И той върна на майка си 1100 сикли сребро, и майка му рече: «Това сребро посветих от себе си Господу, за тебе, моя син, за да направиш от него истукан и излянко мирите, и давам ти го». Но той върна среброто майци си, майка му взе 200 сикли сребро и ги даде на Лиара. Той направи от тях истукан и излянко мир, който изстоеше в дома на Миха. И тъй Миха имаше дом Божий, и направи той ефот и терафим, и посвети едного от синовете си, за да му бъде свещеник. В уния дни Израил нямаше цар, всеки правеше каквото смяташе за право. Тогава живееше там един момък, левит из Витлеем, юдейски от Юдино коляно. Той човек излезе от град Витлеем, юдейски, за да проживее, дето намери, и като вървеше по пътя, дойде в Ефремова планина в дома на Миха. И Миха го попита: «Оде идеш?» Той му отговори: «Аз съм левит от Витлеем, юдейски, и отивам да проживее, дето намеря». А Миха му каза: «Остани у мене и бъди ми отец и свещеник, ще ти давам годишно по 10 цикли сребро, потребното облекло и прехрана». Левитът отиде и се съгласи да остане у оне човек, и той момък му беше като син. Миха посвети левита, и той момък му беше свещеник и живя в дома на Миха. И Миха си рече: «Сега зная, че Господ ще ми направи добро, защото имам левит за свещеник». Глава 18. В уния дни Израил нямаше цар, и в уния дни Дановото коляно търсеше си дял, дето да се засели, защото до тогава не му се беше паднал пълен дял между Израилевите колена. И Дановите синове изпратиха от племето си петима храбри мъже от Цора и Естаол, за да обгледат земята и да я изучат, и им казаха: «Идете, изучете земята». Те дойдоха в Ефремова планина близо до дома Миха и там пренощуваха. Като бяха при дома на Миха, те познаха гласа на младия левит, влязоха там и го попитаха: «Кой те доведе тука, какво правиш тука и защо си тука?» Той им отговори: «Това и това стори за мен Миха, наеме и аз съм освещеник». Те му казаха: «Попитай Бога, за да знаем, сполучлив ли ще бъде пътят ни, по който сме тръгнали?» Свещеникът им каза: «Вървете с миром, пред Господа е пътя ви, по който сте тръгнали». И петимата мъже тръгнаха и дойдоха в Лаис, и видяха тамошния народ, че си живее спокойно, по обичая на сидонци, че е тих и безгрижен, и че нямаше в оная земя кой да унеправдава в нещо или да има власт. Тоя народ живееше далеч от сидонци и с никого нямаха никаква работа. И петимата души се върнаха при братята си в Цора и Естаол, и братята им ги попитаха: «Какво свършихте?» Те отговориха: «Станете да отидем против тях. Ние видяхме земята, тя е твърде хубава. Какво вие се двоумите? Не се бавете да тръгнете и да завладеете оная земя. Кога тръгнете, ще дойдете при един народ безгрижен, и оная земя е широка, Бог я предава във ваши ръце, мястото е такова, че няма оскъдие в нищо, що дава земята». И тръгнаха оттам, от Дановото коляно, от Цора и Естаол, 600 души препасани с войнишко оръжие. Те тръгнаха и се разположиха на стан в Кириатирам, в Юдея. Затова и до днес наричат онова място Дановстан. Той е оттатък Кириатиарим.
Оттук те тръгнаха за Ефремова планина и дойдоха при дома на Миха. И петимата мъже, които бяха ходили да обглеждат земята Лаис, казаха на братята си: «Знаете ли, че в един от тия домове има Ефот, Терафим, Истукан и Излянкомир, и тъй помислете какво да се прави?» И се отбиха там и влязоха в дома на младия левит, в дома на Миха и го поздравиха, а 600-те данови синове, препасани с войнишко оръжие, стояха при вратата. Петимата пък души, които бяха ходили да оглеждат земята, отидоха, влязоха там, взеха Истукана и Ефода, Терафима и Изляния Комир, а свещеникът стоеше при вратата с 600-те души, препасани с войнишко оръжие. Когато влязоха в дома на Миха и взеха Истукана, Ефода, Терафима и Изляния Комир, свещеникът им каза: «Какво правите?» Те му отговориха: «Мълчи, тори ръка на устата си и върви с нас, и бъди ни отец и свещеник. По-добре ли ти е да бъдеш свещеник в дома на едного човека, отколкото да бъдеш свещеник в Изрилево коляно или племе?» Свещеникът се зарадва, взе Ефода, Терафима и Истукана и Изляния Комир и тръгна с народа. Те се обърнаха и тръгнаха и изпратиха напред децата, добитъка и тежките работи. Когато се удалечиха от дома на Миха, Миха и жителите от домовете, съседни с Миховия двор, се събраха и се втурнаха подир дановите синове и викнаха на дановите синове. Дановите синове се обърнаха и казаха на Миха: «Какво ти е те викаш толкова?» Миха отговори: «Взехте ми боговете, които бях направил, и свещеника, и заминахте. Какво ми остава още, та казвате, какво ти е?» Дановите синове му казаха: «Да не чуваме гласа ти, инак някой от нас, като се разсърдят, ще ви нападнат, и ти ще погубиш себе си и челета си». И дановите синове си тръгнаха в пътя, а Миха, като видя, че те са по-силни от него, тръгна си назад и се върна от дома си. А дановите синове взеха това, което бе направил Миха, и свещеника, който беше у него, и отидоха в Лаис против спокойния и безгрижен народ, и го избиха с меч, а града изгориха с огън. Нямаше кой да помогне, защото той беше удалечен от Сидон, и с никого нямаше работа. Той град се намираше в долината, що е близо до Бетрехов, и съградиха отново град и се заселиха в него. Като нарекоха града си Медан, по името на баща си Дан, Израилев син, а попреди оне град се наричаше Лаис. И дановите синове си поставиха Истукан, Йонатан пък син на Гирсона, Манасиев син, той и синовете му бяха свещеници в дановото коляно, до деня, когато жителите на оная земя се преселиха. И имаха си Истукан, който беше направен от Миха, през всичкото време, докле Думът Божий се намираше в Силом. Глава 19. В уния дни, когато Израил нямаше цар, живееше един левит на склона на Ефремова планина. Той си взе наложница от Витлеем юдейски. Наложницата му се скара с него и си отиде в бащиния си дом в Витлеем юдейски и остана там 4 месеца. Мъж и стана и отиде при нея, за да я придума и да я върне при себе си. С него беше слугата му и два осела. Тя го въведе в бащината си къща. Тъстът му, бащата на тая млада жена, като го видя, посрещна го радостно и го задържа. И той прекара у него 3 дни, ядоха, пиха и нощуваха там. На четвъртия ден станаха рано, стана и той, за да си върви. И бащата на младата жена каза на зете си: «Подкрепи сърцето си, скъшай хляб, и след това ще тръгнете». Те останаха, и двамата заедно ядоха и пиха, и бащата на младата жена каза на тоя човек: «Остани още една нощ, и нека се повесели сърцето ти». Човекът бе станал, за да си върви, но тъстът му го склони, и той пак нощува там. На петия ден сутринта той стана, за да си върви, и бащата на младата жена каза: «Подкрепи сърцето си с хляб и почакайте, докле се превали денят». И ядоха двамата и пиха. И стана човекът да си върви, той, наложницата му и слугата му. И тъстът му, баща на младата жена, му каза: «Ето, взе да се мръква, пренощувайте, моля ви, ето денете на свършване, пренощувай тука, нека се повесели сърцето ти, утре ранко тръгнете на път и ще си идеш у дома си». Но мъжът не се съгласи да пренощува, стана и тръгна, и наближи до Евус, който и сега Йерусалим, с него двата натоварени осела и наложницата му с него. Когато бяха близо до Евус, денят се беше вече превалил, и слугата каза на господаря си: «Да се отбием в тоя евусейски град и да пренощуваме в него». Господарят му отговори: «Не, няма да отидем в град на другоплеменници, които не са от синовете Израилеви, а ще гоним Гива». И каза на слугата си: «Ще стигнем до едно от тия места и ще нощуваме в Гива или в Рама». И тръгнаха и вървяха, и слънце ги залезе близо при Гива Вениаминова. И те се отбиха там, за да идат да пренощуват Гива. Като влезе, той седна на градската стъгда,
ала никой ги не покани от дома си да пренощуват. И ето един старец идваше вечерта от полска работа. Той беше родом от Ефремова планина и живееше в Гива. Жителите пък от това място бяха Вениаминови синове. Като повдигна очи, той видя на градската стъгда пътника и старецът попита къде отиваш и отде идеш. Той му отговори: от Витлеем юдейски отиваме за Ефремова планина, отдето съм аз. Ходих до Витлеем юдейски, а сега отивам към дома Господен и никой ме не поканва от дома си. Имаме си и слама, и храна за ослите си, също хляб и вино за мен и за твоята рабиня, и за тоя слуга има от твоите раби, за нищо нямаме нужда. Старецът му каза: бъди спокоен, каквото нужда имаш, аз ще се погрижа, само на улицата не нощувай. И го заведе в дома си и даде храна на ослите му, а самите умиха нозете си, ядоха и пиха. Когато развеселиха сърцето си, ето градските жители, развратници, заобиколиха къщата, захлопаха на вратата и думаха на стареца: стопанин на къщата, изведи и човека, който влезе в къщата ти, за да го познаем. Стопанинът на къщата излезе при тях и им каза: не, братя мои, не правете зло, когато този човек е влязъл в къщата ми, не правете това безумие. Ето, аз имам дъщеря мома и той има наложници, ще ги изведа. Опозорете ги и правете с тях каквото ви угодно, а с този човек не правете това безумие. Но те не искаха да го слушат. Тогава мъжът взе наложницата си и я изведе при тях на улицата. Те я познаха и изнасилваха цяла нощ до сутринта и я пуснаха при зори. И при зори дойде жената и падна при къщните врата на човека, когото беше господарят ти, и лежа до сънване. Господарят ти стана сутринта, отвори къщните врата и излезе, за да тръгне на път. И ето наложницата му лежи пред къщната врата и ръцете й на прага. Той каза: стани, ще вървим, но отговор нямаше, защото тя бе умряла. Той я тури на осела, стана и замина на мястото си. Когато дойде в дома си, взе нож, улови наложницата си, наряза я по членовите на 12 части и изпрати по всички предели Израилеви. Всеки, който видя това, думаше: не е бивало и не е виждано такова нещо от деня, когато Израилевите синове излязоха из египетската земя до днес. На проводените пък от него човеци той заповяда и каза: тъй думайте по цял Израил. Бивало ли е някога такова нещо? Размислете за това, посъветвайте се и кажете. Глава 20. Тогава излязоха всички синове Израилеви и се събра цялото общество като един човек от Дан до Вирсавия и Галатската земя пред Господа в Масифа. Събраха се пред Господа началниците на целия народ, всички колена Израилеви в събранието на народа Божий, 400 000 пешаци и мечоносци. Вениаминовите синове чуха, че синовете Израилеви са дошли в Масифа, и Израилевите синове попитаха: кажете, как е станало това зло? Левитът, мъжът на убитата жена, отговори и каза: дойдох с наложницата си да пренощувам в Гива Вениаминова. И дигнаха се против мене жителите на Гива, и през нощта заобиколиха зарад мене къщата, мене кореха да убият, а наложницата ми изтощиха, след като я изнасилваха, тъй че тя умря. Аз взех наложницата си, нарязах я и я разпратих по всички области на владението Израилево, понеже те извършиха беззаконно и срамно дело в Израиля. Ето всички вие, синове Израилеви, разгледайте това дело и решете тук. И дигна се целият народ като един човек и каза: никой няма да отиде в шатрата си и никой няма да се върне в дома си. И ето какво ще сторим сега с Гива. Да отидем против нея по жребие. Ще вземем по 10 души на 100 от всички Израилеви колена, по 100 на 1000 и по 1000 на 10 000, за да донесат храна на народа, който ще отиде против Гива Вениаминова, да я накаже за срамотията, що е извършила против Израиля. И всички израилтяни се събраха против града единодушно като един човек. И Израилевите колена пратиха да кажат на цялото Вениаминово коляно: каква гносотия е извършена у вас? Предайте уния развратници, които са в Гива, ние ще ги убием и ще изкореним злото от Израиля. Но синовете Вениаминови не искаха да послушат гласа на братята си, синове Израилеви. И синовете Вениаминови от градовете се събраха в Гива, за да отидат на война против синовете Израилеви. И в оня ден Вениаминовите синове, които се бяха събрали от градовете, се наброяваха 26 000 души, меченосци. Освен това, от жителите на Гива имаше отбрани на брой 700. От целият този народ имаше 700 души отбрани, които бяха левичари, и те всички хвърляха с прашки камъни на косъм, без да погрешат. А израелтяни, без Вениаминовите синове, се наброяваха 400 000 души меченосци.
Те всички бяха способни за война. Тогава Израилевите синове станаха и отидоха в Божия дом и попитаха Бога, думайки, кой от нас първом ще иде на бой против синовете Вениаминови? И Господ отговори, Юда първом ще отиде. На сутринта синовете Израилеви станаха и се разположиха на стан пред Гива. И излязоха израилтяните на бой против Вениамина и наредиха се синовете Израилеви в боен ред близо до Гива. Тогава излязоха синовете Вениаминови из Гива и простряха на земята в оня ден 22 000 израилтяни. Но израилският народ се съвзе и пак се нареди за бой на това място, дето стояха предния ден. И отидоха Израилевите синове и плакаха пред Господа до вечерта и питаха Господа, да влезем ли пак в бой с синовете на брата си Вениамина. Господ каза, вървете против него. И на втория ден синовете Израилеви настъпиха против синовете на Вениамина. Вениамин излезе против тях и изгива на втория ден и простряха на земята от синовете Израилеви още 18 000 души меченосци. Тогава всички Израилеви синове и целият народ тръгнаха и дойдоха в Божия дом, седяха там, плакаха пред Господа, постиха оне ден до вечерта и принесоха Господу всесъжение и мирни жертви. И питаха синовете Израилеви, Господа, в това време ковчегът на завета Божий се намираше там, и Финеес, син на Елиазара, сина Ааронов, стоеше пред него, да излезем ли пак на бой с синовете на брата си Вениамина или не? Господ каза, вървете, утре ще го предам в ръцете ви. И постави Израил засада около Гива. На третия ден излязоха синовете Израилеви против синовете на Вениамина и се наредиха за бой пред Гива, както по-напред. Вениаминовите синове излязоха против народа и се отдалечиха от града и почнаха както попреди да убиват от народа по пътищата, от които един води за Ветил, а друг за Гива през полето и убиха до 30 души израилтяни. И Вениаминовите синове си казаха, те падат пред нас както попреди, а Израилевите синове си рекоха, да бягаме от тях и да ги отвлечем от града на пътя. Тъй направиха. Всички израилтяни станаха от мястото си и се наредиха в Ваал Тамара, а Израилевата засада се спускаше от мястото си от западна страна на Гива. И се обърнаха срещу Гива 10 000 души отбрани от цял Израил и се почна жестока битка, но Вениаминовите синове не знаеха, че ще ги сполети зло. А Господ разби Вениамина пред израилтяните, и израилтяните простряха в оне ден от синовете Вениаминови 25 100 души меченосци. Защото, когато Вениаминовите синове помислиха, че се разбили израилтяните, които им сториха място, понеже израилтяните се надяваха на засадата, която бяха поставили близо до Гива, засадата побърза и се спусна към Гива, влезе и порази с меч целия град. Израилтяните си бяха уговорили знак с засадата да нападнат, кога се дигне дим от града. И тъй, когато израилтяните отстъпиха от мястото на битката и Вениамин почна да поразява и свали до 30 души израилтяни, като казваше, пак падат пред нас, както и в предишните битки, тогава почна да се издига от града дим като стълб. Вениамин погледна назад и ето от целия град възлиза дим към небето. Израилтяните се върнаха и Вениамин се оплаши, понеже видя, че го е зло сполетяло. И побегнаха синовете Вениаминови от израилтяните по пътя към пустинята, но бидоха преследвани със сеч, и уния, които излизаха от градовете, ги избиваха там. Заобиколиха Вениамина и го преследваха до Менуха, и поразяваха до самата източна страна на Гива, и от синовете Вениаминови паднаха 18 000 души силни мъже. Останалите се обърнаха и се спуснаха към пустинята, към скала Римон, 600 души, и останаха там в каменната плана Римон 4 месеца. Всички пък Вениаминови синове, паднали него ден, бяха 25 000 души меченосци и всички бяха силни мъже. Останалите се обърнаха и побягнаха в пустинята при скала Римон и израилтяните избиха по пътищата още 5 000 души и ги гониха до Гидом и убиха от тях още 2 000 души. А израилтяните се върнаха към синовете Вениаминови и ги поразиха с меч. И людите в града, и добитъка, и всичко, каквото се срещаше във всички градове, и с огън изгориха всички градове, които се намираха по пътя. Глава 21. И заклеха се израилтяните в Масифа, като казаха, никой от нас да не дава дъщеря си на Вениаминови синове за жена.
И народа дойде в Божия дом, седяха там до вечерта пред Бога, дигнаха голям писък, силно плакаха и думаха: Господи Боже Израилев, защо се случи това в Израиля, че изчезна сега едно коляно у Израиля? На другия ден народът подрани и издигнаха там жертвеник и принесоха всесъжения и мирни жертви. И казаха синовете Израилеви: кой от всички Израилеви колена не е дохождал на събранието пред Господа, защото голяма клетва бе изречена върху уния, които не бяха дошли пред Господа в Масифа, и казано бе, че те ще бъдат предадени на смърт. И синовете Израилеви се смилиха над брата си Вениамин и казаха: днес биде отсечено едно коляно от Израила. Какво да сторим за жени на останалите от тях, когато сме се заклели в Господа да им не даваме дъщерите си за жени? И казаха: няма ли някой от колената Израилеви, който да не е дохождал пред Господа в Масифа? И се оказа, че от Явис Галаадски никой не бе дохождал на събранието, стана пред Господа. Прегледаха народа и ето нямаше ни едного от жителите на Явис Галаадски. И обществото изпрати там 12 000 души мъже силни и им дадоха заповед, като казаха: идете и поразете с меч жителите на Явис Галаадски и жените и децата. И ето какво да направите. Всеки мъж и всяка жена познала мъжко легло, предайте на заклятие, а момите оставите живи. Тъй направиха. И намериха между жителите на Явис Галаадски 400 моми, непознали мъжко легло, и ги доведоха в стана при Силом, който е в Ханаанската земя. И цялото общество прати да поговорят с синовете Вениаминови, които бяха в скалата Римон, и им обяви мир. Тогава Вениаминовите синове се върнаха при израелтяните, и израелтяните им дадоха жени, които бяха оставили живи от жените на Явис Галаадски, но излезе, че те не стигаха. Народът пък жареше за Вениамина, защото Господ не запази целостта на Израилевите колена. И казаха си старейшините на обществото: какво да сторим за жени на останалите, понеже жените у Вениамина са изтребени? И казаха: наследствената земя нека остане за оцелялите синове Вениаминови, за да не изчезне едно коляно от Израиля, ала ние не можем да им дадем жени от нашите дъщери, защото синовете Израилеви се заклеха, като казаха: проклет да е, който даде жена на Вениамина. И казаха: ето, всяка година става празник Господен в Силом, на север от Ветил и на изток от пътя, който води от Ветил за Сихем и на юг от Левона. И заповядаха на синовете Вениаминови, като казаха: идете и се скрийте в лузята, и гледайте, кога излязат силомските моми да играят на хоро, излезте от лузята и си гръбнете всяка жена от силомските моми, па си вървете в земята Вениаминова. И кога дойдат бащите или братята им да се оплачат при нас, ние ще им кажем: простете ни за тях, понеже ние не взехме за всеки го от тях жена през войната, и вие не им дадохте, сега вие сте виновни. Тъй направиха синовете Вениаминови и взеха според броя си жени от уния, които бяха на хорото и които отведоха, па си тръгнаха и се върнаха в дела си и съградиха градове и заживяха в тях. В същото време израелтяните се разотидоха оттам всеки в коляното си и в племето си, и оттам отиде всеки в дела си. В уния дни Израил нямаше цар. Всеки правеше това, което му се струваше за право.